Здравейте на всички отново, днеска играем Hunger Games и бая се прецаках и... Пак няма да кажа, че там на дървото и той пък го обрало Значи много мразя, като стане някакъв бък, ти да си вземеш айтъми и някой друг да го бере. Да, вземи си. О, там долу има някакъв с такъв, как беше бе? Не бе. Gold armor, gold накръвните. Добре, аз слезнах набързо с подскози. Да, подскози. Защото още не е почнал PvP-то, колкото и да скачам няма. Да, че са бързо. Кораб. Търси често. Там може да има някакъв... Аз съм играл на тая арена. Да, и тук е Тоти, той ни е гост. И почна PvP-то, и аз нямам нищо и отново се закриеш. Падат светкавици. Да, аз последния път, като играх и виждам пич! Смет, защото Нури и Iron Match, ама... О, не. Ама се прецаках, защото някакъв пич ма застреля с лък в главата 3 пъти от някакъв мост и край. И ти го помниш, нали бе? Той ще крие. Махкате! Няма да се бие с този. Аги се. Бягай. По затвора. Бягай. Не, просто скочим по затвора. Защото така става по-бързо. Как го затворих? Да, всъщност аз веднага бях побегнал, нямаше да се бавя да го затварям. Макар че... Той е докато смогна. Той е докато смогна. Но той тъкна да дойде, а има шанс да се глишне. Да. Верно, и докато... за глишне някакси ще се забави доста. Да, и докато се умриш... Глеждай се зачества по дърветата и такива работи. Чест! Ау! Служи си арморите. Голд, да. И тук си имам динки. А най-лошото нещо е да си държиш даймонд. Защото така само ще изкушиш някой, ще убиеш ти го вземе. Който е по-силен. Да. Защото ако е по-слаб, ще го прокудиш. И така често ще остане за тебе. Не, аз си говоря, ако са как държиш как беше Diamond Armor. Ама най-добре да си държиш най-силните айтеми, някой, който за да изглеждаш по-страшен и някой малко по-слаб, колкото и ще... Да, колкото и ще брън. Да, при мен е ставало. Да се оплаши и да избяга. И аз правя така, като видя някой по-силен от мен. Оставам му честа на него. Не, човек, помниш ли когато веднъж е така, си направих нещо като къщичка на джунгъл дърво, на един друг мап. Значи седа постоянно, там видях някакъв Стив с... Не знам... Аз виждам чест. Той аз го видях чест, там видях някакъв човек тук по земята. Който гледам. Нищо. Обрали са го. Сигурно убил Изода. Да, помниш, когато на ония мап седях само на дървото, имах всякакви човек, не знам как те видях. И такива неща. Беше като нинджа, се беше покрил. Да, аз така винаги бях някакси клекнал и в един чест оставих някакви такива работи, не много хубава идея, някакви неща, кожени, брони, такива неща. И един човек, значи, помниш ли как един човек минава, аз след така помня беше, скачам от дървото и почвам да го убия, това беше. И накрая победих манче. Не, накрая човека някакси съм убил. Помниш ли? Не знам, а помня. Там къде прави едни капани ли? Да, къде се... След накрая човека някакси се убил. Да, слаб... Има списък, че аз съм убил. Намери... Да. Явно се е удавил. Защото е бил много гладен. Или е паднал. Или е бил на малко хил ти е паднал и е паднал от малко низ. Да. Може да е паднал. Все пак Hunger Games. В Hunger Games много лесно огланяваш. А знаеш ли, че в Hunger Games брадвата е по-силна от меча? Не. И то всъщност брадата взима почти толкова демиш колкото меч, само че е доста по...
такива в светове взима малко по-малко. О, гледай, мост. Мост от дърт. Това колко ли време са го правили? Ставаш ли си някой това да го направи на оцеляване? Колко ли лопати са това? Какви лопати е? То ще трябва... да, верно, за да вземеш дърт, ще трябва лопата. Колко ли лопати ти нажи? Само трябва... Да, те са го правили на креатив. Много ясно. Така е, винаги е лесно. Много ясно. О, чест! Който ще се го обрани. Трябва да си взедеш една бистрия. Ти изяде ли ги гугъл? Аз дори не съм забелязал. Когато го няма. Аз дори не съм забелязал. Ама нека го държа близо до храната. Мечите. Не, ти имаш голд меч, нали знаеш? Да, знам. Ще сложа обаче тук камъня, ако нещо се чупи. Е така. Не да ти е по-близко да. Чак за камъня. Добре, нагласих си инвенторито. Не, по-добре. Нека сложа тук. Си го сложи точно до... Нека си сложа тук. Голд меча си го сложи камъня. Броните и тези. Добре, както искаш. Най-добре да ги сложа на първо място. Е така. Да. И камъня между голд. Да са ми близо до... Още един час. Какви са тия работи? Охо, ябълки, 3 изпечени пържоли и пак такива стрели. Няма ли ти да дадат най-насетне лук? Да, наистина. Няма ли лук? Да, ябълките колко ти захранваха? 2 ли беше? Майче 2 бутчета. Добре, това са малки. Но пак да заложиш капан на някакъв друг. Хвалих си меч. Тук поне не са го направили така, че като си хвърляш нещо да ти се махне. Защото на някои такива иглички се махат. Добре, успях, видя ли как? Сложи си бутушки и имаш по-силни бутушки, майче. Не. Чай, имаш. Да се направя. Панталонки. Така имам 5 брони. Я виж са на F5, да видим колко си готи. Не, ами пак еднакво. Голта. Не, така е по-добре, защото е по-бавно се хъбата за толкова колкото голта. Да, ма голта е почти колкото дайманта, просто по-бързо се хъби. Така че като избягаш от битка, после може да си ги смениш. Аз ще начупя тези листа. Като голд може да изплашиш някой. Но все пак виж са на F5. Да, прав си. Не такава. Готин. Нека кажем на зрителите. Само ти трябва голд панталонки, ще да кажа. Хора, пасете се от нощия. Не! Добре, мисля... Тъкво се извукам! Мисля това да за всичко епизод. Това беше гаднайко. Това беше много... Хора, вижте каква е силата на простотата и тъпотата. Да, гледай, да имат меч изобразували, гледай. Да, не, всякакъв вид меч. Да имат меч. Дървен меч, златен меч. Желязен меч, само каменен меч няма. Ама то са 4. Дървен. Дървен. Дървен има, само каменен няма. Това е железен. Да. Аре, приключвай епизод. И да цъкам ли копчето? Просто цъкай, а мога ти се средния пръст ли, бе? Да.